Здравейте! Казвам се Ивелина и съм представител на фирма Miradex, най-добрата фирма за огради в България. Продължавате ли да се притеснявате да поставите вашата ограда, защото ще ви отнеме цял уикенд? Не се страхувайте! Ще ви остане време и да поставите вашата ограда и да бъдете с вашите близки и приятели. Защото при нас всичко става бързо и лесно. Днес ще сглобим ограда Тиса, при която металните летви се поставят вертикално. Този модел има няколко варианта на монтаж, но днес ще направим пред вас модел пано. Да започваме! Подготвяме необходимите инструменти. Винтоверт, глава за винтоверт 8 мм, бормашина и ножици за метал, ако е необходимо. Всички останали инструменти и аксесуари са включени в комплекта. Днес ще ви разкажа подробно как да монтирате ограда, а колегите ще ми помогнат. Но вие можете това да го направите сами вкъщи. Металната летва Тиса се монтира вертикално върху хоризонтални релси, които закрепваме към бетонни стълбове. Този модел позволява голямо разнообразие от видове монтаж, при които хоризонталната релса може да се закрепи към метални колони, както от вътрешната, така и от външната страна на колоната, като се прикрепи към него отстрани или отвътре. За огради с височина до 1,5 м ще са ни необходими 2 броя хоризонтални релси, които се закрепят с 4 крепежни елемента. Ако височината на металната летва е от 1,60 до 2 метра, е необходимо да използвате допълнителна хоризонтална релса, като я монтирате точно между горната и долната релса. Разбира се, на нея са необходими още 2 крепежни елемента. Крепежните елементи захващаме с дюбели, а хоризонталните релси прикрепяме с помощта на самонарезни винтове. Моля, обърнете внимание, ако сте си поръчали метални летви с покритие на имитация дърво или камък и се чудите как да ги съчетаете правилно, не се притеснявайте. Не е нужно да ги съпоставяте като плочки. Може да ги подредите в произволен ред и в крайна сметка вашата ограда ще изглежда страхотно. Минимум усилие, максимум красота. Важен съвет! Преди да започнете монтажа на вашата ограда Тиса, уверете се, че сте изчислили правилно броя на летвите и разпределението на разстоянията между тях. Това ще гарантира, че вашата ограда ще изглежда правилно, подредена и симетрична. И ето за няколко минути нашата ограда Тиса е готова. Както виждате, при нас сега са 2 цвята, но модел Тиса се предлага в 26 цвята. А също така има няколко варианта за монтаж. Първият вариант е непрозрачен, без разстояние между летвите. Втория вариант е прозрачен, с разстояние 1 см между летвите, което улеснява проходимостта на въздуха и с това се избягва парниковия ефект. Третия вариант е непрозрачен, тип шахмат. Летвите са монтирани двустранно с разстояние 4, 6, 7 и 8,5 см по ваш избор. Вие изберете как да изглежда вашата ограда. Сглобете я с удоволствие. Превърнете идеите си в реалност и нека домът ви да стане не само безопасен, но и стилен. Miradex е пространство за вашите идеи.